Към това дали е за пиене, кой го е весел, това е нов мит. Пиши caution, very hot water. Точно, това се е hot. Cheers! The magic. The magic drink. What's inside is a secret, bro. Okay. Музиката, ако можеш да е малко по-слабо. Там синото е добро. Здравейте, хора. Днеска се намираме в Energy Fitness в Лондон. И с AJ, който си зад камерата, ще правим тренировка за гръб. Решихме да бъде гръб и бицепс. Едно от най-исканите неща беше. Но бая хора, защото е 12 часа на обяд. И да. Днеска ще ви преда през една тренировка културистически стил, както и вас, така и човека зад камерата. Двамата ще тренираме и да видим дали ще може да издържи на нещо подобно, защото натоварването е коренно различно и стила на тренировки са съвсем други. Изпихме с приворкаутите, щях да умра от един приворкаут. Цитрулина е много кисела и ми влезе в гърлото на криво, задавих се и направо беше леш. Така че нищо друго интересно не се случи от това, щях да умра още при да започна тренировката. Уредите са на Cybex, което Cybex също е много добра фирма и правят много добри уреди. Така че затова избрахме тази зала. Ние принципно тренираме в тази зала, ние тренираме в Тачим, която е една много комерциална зала. Но там е малко по-друга обстановката, твърде много хора има, не може да си носим с саковете, с нещата вътре. Не знам дори дали може да снимаме вътре, така че реших тази зала, понеже дойдох един път тук да тренирам и ми хареса обстановката. Малко, не е толкова модерно, колкото е в Тачим, но в крайна сметка имаме по-големи дъмбели и по-хубави уреди, което съответно мога да направим тренировки, е много по-качествено. Но това, което представлява, имаме изцяло пул. Това е гръб с бицепс и задно рамо добавяме накрая. Малко мъртва тяга ще направим, или по-точно пул тяга. На пул едно е мъртвата тяга, на пул две слагаме пул тяга. Сега ви покажа какво става, просто скачвам на първо серия малко да загрея гърба и почвам. Най-вероятно този скрипец, който е тука до нас или другия. Но в момента мисля, че всъщност дали ще направим този пас. Това, което правим е 4 серии с 90 секунди почивки и ще имаме време под напрежение и клъстър серии през тази тренировка, които ще покажат за какво не става въпрос. За тези клъстър серии не правим просто повторения. Така че тези клъстър серии са много интересни, са много натоварващи, може ги добавите и вие в тренировките си. Аз и моят тренер специално, той много ги е изучил тези клъстър серии и като цяло всякакви техники на трениране и сме ги добавили в програмите си, които тренираме, може ги добавите и вие. Като естествено внимавате с какво натоварване ги добавяте, колко често ги добавяте, това всичко зависи. Не може просто да възлагате там. Какво правим сега? Обработваща серия. Преди 4-те основни серии правя една обработваща, която да загрея горе долу мускула. Правим всички грами, които можем да направим повторенията, които по принцип целим. Ще оставим някакво в резерв. Аз в случая се оставих може би 10-тина в резерв, но това не ме интересува, защото това беше просто обработваща серия. От следващи серии почваме да правим сериозно. Вече се задъх. Не е лесно. Широк е? А? Широк? Да.
цялата серия, цели на 7 повторения на серията, цели на всичките серии по 7 повторения, като на последната имаме просто един дроп. И за първо упражнение ще имаме само дроп, няма да имаме никакви къстъм серии, само една дроп серия. Естествено, аз гръб тренирам винаги със светили, защото... Защото е бълък. Предвижите са големи, нека да не са. Има предвижи. Въпросът е, че не съм трибоец. Не целим силен хват. Трябва е да го имаш просто, на мен не ми е толкова силен хвата. И затова съм свикнал със светили да използвам. За всякакви тежести. Едно повторение в резерв, за да имам повече сили за следващи серии, които са съответно по-важни. Минута и половина, в момента е изминала една минута, така че още половина да ще почина. Рядно в момента почвам да се приготвям. Малки бойци, бойци, всяки глупости. What's in your pocket? What's in your pocket? Так. И тук е телефона, той ми трябва. Килограмите ги държим същи, няма да ги тигам, защото 50 кг са добре. Тук ги дърпа две корди, тежестите, така че е малко по-тежко, колкото да дърпа една корда. В смисъл, когато дърпа една корда, изглежда, че може да сложиш 100 кг на скрепеца и съответно не сложи реално 100. Докато когато са две корди е малко по-сложно и 50 кг се усещат като 100. Едно повторение в резерв за следващите серии. Последната ще дигне малко теглото нагоре, може би на 70-50, защото ще ми трябва наистина да го закача този грип както трябва, понеже вече става тежко. Имам едно повторение в резерв, така че ще гледам да направя пак 6 бройки на фара. Мат. Това беше тежко, няма да може. Да не забравяме, че съм в втори week, така навлизане в тренировки отново след... I call this excuses. След 3 месечна пауза. След 3 месечна пауза това е... Тепърва загрявам. Още не сме започнали много тежките тренировки. Така че да. Коя серия беше това? Забравя. Аз съм фокусиран в снимането. Аз трябва да съм фокусиран в тренировки. Това беше трета серия, понеже вдигнах килограмите. Big brain. В момента слагам... Че не е нужно да си едитваш голяма гола. Факти, това са факти. Гадни мръсни тежести.
приключваме с това упражнение. Следващото упражнение е гребане с дъмбел. Първа серия обработваш отново. Хващам 40 кг. И не стигам до отказ. Аз си заплатам някакъв тренер за последната серия. С време под напрежение, като в негативна фаза, оставаме 2-3 секунди по-бавно стискане с експлозивно издърпване. Това направо воля с грива църкане. Не си чистят огледалата, тези. Тип, типс и трикс. Една кърпичка и е така. Е така, какво се забърса. Нали? За себе уважение. Те бяха веки. Тя 40 може да направим поне 20, средня с тях, това ще взема 50. Понеже това ми е едно от най-силните упражнения, като се стигна до гръб, мога да гръба с наистина много килограми дъм. С хубаво правилно изпълнение, не да се котишкам. Ще добавя някои повторения. Понеже и не мога да сложа дъмбел върху този дъмбел, който в принцип правя. По време на тренировка използвам есенциални аминокиселини от Genius Nutrition, понеже нямам post-workout захари или бърз протеин. Преди по време на тренировка си напавям есенциални аминокиселини, добавям си ги просто в една кутийка, като си ги сложим. И чак сега се сетих, че не съм ги сложил всъщност. Това е ябълкия вкус. Пак ще ни влезе кръв догоро. Ние може би от топ вкусовете за есенциални мисли на Genius Nutrition. Ако искате да поръчате с код за отстъпка, Валентин 10 ще го пише отдолу. Go and take your free stuff, bro. В момента ме хамър гребена машина. На хамър стрейнг машина, но не знам дали тази зала има тази машина. Така че ако я няма, ще трябва да измислим някакъв вариант на това упражнение. Няма. Значи отиваме на лодката, ще правим лодка. С тесен хват, понеже и хамъра е с тесен хват. There we go. И така, дами и господа, ви взема отвърда пред лицето, защото вие говорите на камера. Няма проблем. И нас ще има? Нищо няма. Нищо няма, живота е приключен. Това е. Просто вземате тежестта на хората. Така. Оле-ле, имаме 7 серии. Почивките ще са много кратки и няма да бъде сега всичко понеже. Работим в негативна фаза 2-3 секунди, след което имаме 45 секунди, 30-45 секунди почивка. И от там следва една техника, която ще я покажа по-нататък на последните серии.
тичаме към лодката, защото искам друг вид упражнение. Даже директно почва пръвсе. Чисти, без да има никакъв читинг, трачваме да е на максимум. С кратките почивки получавате инсейн памп. Последните три серии на гребащите упражнения стягаме максимално мускула след прекратяване на серията. Така че това ще е закон неща, просто целим 8 до 12 повторения. Максимално стъгаме колкото възможно. Така че тя е достатъчно да изцедим максимално гликогена от мускула. Имаме 3 секунди почивка и оттам. Естествено, когато тренираш в зала, където е пълна с хората, 12 на гад. Всичко е заето. Имаме да трябва да правим полутяга. И единственото място, което може да направим тази полутяга е на сметпашната, понеже всички с колко тракове са заети. Къде означава, че отпада там. Wait a minute! What the fuck was that? И не знам дали ще мога да се направи тук, как ще трябва, защото... После като го видиш, се смееш. А, да, го видях хора. Това не трябва да правите, бъде. Никто не е проблем. В момента проблема е, че лоста застава над коляното ни. А реално, за да направим всичка полутяга, трябва да е 1-2 см под коляното ни. Единствено нещо, което сещам, е да сложа един диск. Да се повдигнеш фактически. Is it better? И моля ви хора, пръщайте си тежестите, когато тренирате. И ги слагайте на правилното място. Не е нужно да махна 3 диска по 2,5 кг, за да взема 15 кг диска. Факт! It's simple! Факт! It's simple! Все още не е право на полутяга, защото сте точно на коляното, но... It is what it is! В момента не съм няма друг вариант, това е пълна импровизация. С какво трак
трака. С кой трака беше освободен за момент. Не погледнах. И го взех. Мисля, че то се от фитнеса. Това от фитнеса им дам. Най-доволното изпълнение, не най-доволната техника, понеже стоя на два диска, не съм стъпал върху цяло потил, но в момента не съм нямам да късмислен да го правя по този начин. Ще сложа още на 20, понеже това беше вработваща серия. Имаме 3 работни серии тук. Те я сложа по още една 20. Проблем е, че не мога да сложа толкова много килограми, колкото искам. Поради факта, че нямам колан, а залите тук не предлагат колани, както в България. В случая в България може да се влезеш в зала и да си вземеш колан, и да тренираш и да го оставиш. Тук няма такъв опшън. Всичко трябва да се носиш от себе си, за съжаление. Негатив е, че не мога да вдигна тежестта толкова колкото искам. В момента правя с 40, 55, 110. Лосто изобщо не го броя. Това са 110 грама. Но вече съм правил тежки дедлифти тази седмица. В началото на седмица направих много тежък дедлифт. Така че в момента това е окей. Okay. Не се оплаквам. Доволен съм. Големи тежести, но няма ръмжене. Не сме чак толкова яки. Тук всеки пази тишина. Разликата от България и Англия е колкото и тежко да вдигат тук. А наистина има хора, които вдигат тежко. Мълчат. Един гък няма. Което е smart way. Тудо. Да не говорим за тези, които вдигат леко и крещат. Това вече са други индивиди. Ако си един от тях, спри. Не е полезно за теб, когато ще са. Седна бройки. Можех още една. Но се предавах. Току-що щупи дезинфектанта на залата за ръце. Искам да се дезинфектирам ръцете. Да си нагу 2-3 пъти по-силно и се изкърти. Я пак движението. Месадно рамо. Не подценявайте задното рамо. Аз самия го подценявах в началото, когато тренирах рамена. Никога не добавя задно рамо, но задното рамо играе важна роля от как ще изглежда цялата структура. Ако искате ръцете ви да изглеждат по-големи, имайте голямо задно рамо, тренирайте го. Така че имаме 7 серии. Имаме 7 серии за задно рамо с дъмбели. Така, за хората, които правят това упражнение, ви съветвам да не разтваряте така, защото така отиде в средно рамо доста напрежение. Ако искате да има напрежение върху средно рамо, да разтваряйте по този начин. Но ако искате напрежението цяло да пада върху задното рамо, ви съветвам да държите ръката да се грава по този начин. И цяло движението се извършва така. Лакът в брада, значи.
Наскоро сгъне ще направим 7 серии. И ово след това ще бъде тренировка. Предмишницата ми се напомпа супер много на мене като преди на бицепс. Карам си мозъка в бицепса, гледам се, концентрирам максимално да сгъна с бицепс, но предмишницата ми винаги стои много напомпана и затова ми е такава предмишницата. Не защото я тренирам. Ние тренирам. Питали са ме, ние тренирам. Mind Muscle Connection. Mind Muscle Connection. Тренирал съм преди много години и то не сериозно. Но после спрях, защото тя просто стои тъй. Второ упражнение и последно за днес. Ското сгоре, скрифост, изи бар, килограмица 25, няма да вдигам, защото имаме 7 серии. Вече направих една, така че... Продължавам. Плащаме го с тесен хват. Възможно по-тесен. Смечи ги теса, така. Това е последна серия за бицепс. Седма. И вече сме тотално пред отказ. Така че гледаме максимално да се ефимония. Давай.
Окей, мога. Това беше шума. Това беше тренировка за кръп, задора му и бицепс. Надявам се харесал. По-късно ще има включване, като ще кажа една новина много важна. Така че очаквайте. Играем на виж петели. Няма, бърса тя не. Майко, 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 не. А.